Здравейте! Днес на горещия стол в Venture Cafe България ни гостуват Таня Бояджиева и Павел Пенчев. Здравей, Таня! Здравей, Павел! Здравей, Митко! Здравей, Митко! Темата, по която ще говорим днес, която ще дискутираме и ще получите обяснение какво се крие зад нея, е STOS Network. Новият подход да управляваш. Какво е STOS Network? През 2012 година, януари месец, в едно швейцарско селце планинско, STOS, се събират 21 менеджери от големи компании, визионери в областта на мениджмънт, автори на новаторски книги по мениджмънт и създават всъщност тази организация. Целта на тяхната сбирка е да си зададат въпроса: има ли по-добър начин да се управляват фирмите, така че пълноценно да се използва интелектуалния и емоционалния капитал на хората. Нещо, което в момента знаем, че в много малка степен важи. Вече има клонове или сателити, както те ги наричат, на STOS Network по целия свят. В Европа почти във всички западни държави. В Източна Европа сме само Полша и ние. Ние сме вторите в Източна Европа, така че се гордеем, че сме сред новаторите. Нашата задача е също такава: да помагаме да се осмисля по-добре съвременната среда, да помагаме и да предлагаме всъщност подходи, които по-добре отговарят на сегашните условия, така че фирмите, наистина, които ги прилагат, да са успешни и конкурентни на пазара. Това, което искам да допълня само е, че фокуса на тази група е да промени контролният модел на управление, който дълги години в източния и в западният мениджмънт като парадигма, с метод на управление, който позволява да се създадат условия, на база които всеки да развие своя потенциал и компанията, чрез усилията на своите служители и клиенти, да постигне най-добрият резултат, който е възможен. Защо твърдите, че подходът, който предлагате, се различава от всичко прилагано до сега? Различава се от всичко прилагано до сега, защото е съобразено с новите условия, които се различават от всичко, което се е случвало до сега. На всички ни е ясно какво се случва в интернет средата. Начините за комуникация, изграждането на социални мрежи вече променят начина, по който фирмите комуникират с пазара. Нивото на хората като наши потребители на услуги и продукти вече е коренно различно, защото те са напълно информирани за абсолютно всичко, касаещо продукта, който биха искали да придобият. Включително и с производствената му цена, което беше нещото, което упорито криеха всички производители и търговци до момента. Вече няма тайни. В средата, в която няма тайни, всеки може да комуникира свободно с всеки от друг потребител на продукт или производител на услуга, поставя големи предизвикателства пред нас именно в това как управляваме контактите си с служителите и с пазара и как успяваме да мотивираме и едните и другите да създадат и да потребят този продукт. Таня, ти имаш сериозен опит в IT сегмента, който също е иновативен, динамичен. Как този нов подход намира приложение в една такава среда? Всъщност този нов подход първо е намерил приложение точно в IT сектора и там е най-развит. Вече близо 40% до 50% от фирмите в света работят по тези нови методи, защото се оказало, че е най-подходящ за управление на така наречените хора на знанието, knowledge workers. Като парадигмата е, че хората са по-важни от процесите и системите. Това е съвсем нова парадигма и най-вече, че не е възможно ръководителя действително да знае най-добре как да се направят нещата, колкото и да е умен. И точно за това се прилагат така наречените... Всъщност има няколко принципа, които се прилагат. Един е да се създават продукти с чести итерации, така наречените спринтове. И второ, че в рамките на всеки спринт, в рамките на всеки кратък период, през който се работи върху даден продукт, екипа се самоорганизира и работи сам. Екипът е мултидисциплинарен, от хора с различно виждане, специалисти по така нареченото user experience или знания за нуждите на клиента, специалисти по програмиране, по тестване и така нататък, да всички работят заедно като екип. И в рамките на периода работят сами, без да им се намесва менеджера, само ако имат нужда от помощ.
той им помага. И нещо много важно, на края на всеки период те сядат и правят така наречената ретроспектива. Обсъждат какво се е случило през периода, кое е било наред, кое не е било наред, как могат да подобрят нещата за следващия период. И това е, така да се каже, част от процеса. И си има човек, който отговаря за процеса. Нали? Те, които са в IT-то, много добре го знаят. Scrum е този подход. Само, че тъй като е много силно ориентиран, специално Scrum подхода и Agile, много силно ориентиран точно към IT бизнеса и като че ли е известен повече в IT средите, докато нашата цел е да обясним на хората и на всички менеджери всъщност, че този подход е валиден за всеки бизнес на практика и може чрез такъв един подход и смяна на парадигмите по начина, по който говорим, те да бъдат много по-успешни, независимо в какъв бизнес са. Така че IT бизнес е с, може би, 7-8 до 10 години напред пред останалите, бих казала. Павел, твоят опит е в логистиката, но логистиката, също както и IT, сегмента е динамичен свят. Хората, които контактуват с клиентите, са подложени на стрес и трябва да вземат бързи решения. Този подход може ли да им бъде полезен? Този подход сработва при тях, като тези хора получават само насоки и споделени ценности от ръководството на компанията, но не и точно разписани правила и стъпки, които трябва да следват и да изпълняват. В тази динамична среда, те са хората наистина, които най-добре знаят какво е необходимо, за да остане клиента доволен от услугата и да поръча отново. Нашата цел е да им дадем тази свобода и да дадем инструмента, който им помага идеите и новите подходи в работа с клиентите да бъдат споделени и приложени в останалата част на компаниите. В днешния свят е много сложен. Нещата са много по-трудни за фирмите. Конкуренцията е много по-голяма. Новите играчи навлизат много по-лесно и най-вече и една малка грешка, именно чрез социалните мрежи, може да бъде раздухана и да стигне неимоверни размери. Всъщност видяхме съвсем наскоро при нас какво се случи с някои от банките. Така че вече не е възможно в този сложен свят фирмите да управляват, вземайки решения, само един или няколко човека, вземайки решения в бордрума. Трябва на практика всички да са въвлечени в управлението на фирмата и особено много тези, които са близо до клиента. Вие сте учредители на българската секция на STOS Network. Кога се случи самото учредяване и какви активности развихте до момента? Да, действително, нашето учредяване се случи на 18 юни. Тогава създадохме нашата българска секция или български сателит, както е в терминологията на STOS. Като същевременно същия ден направихме един практически семинар, на който да обясним всъщност на всички желаящи какво е това STOS Network, какво предлагаме като подход действително и най-вече да запознаем с практиката на няколко компании, които прилагат този подход в България. Може би, тъй като един от лекторите беше точно Павел, може би най-добре той да каже няколко думи за това. Смисъл на това да се съберем заедно хора, които прилагат такива методи и такива, които биха искали да прилагат такива методи, е в това да обменим опит, именно в посока как работят тези методи в практиката в България. Целта на нашето сдружение е именно да направим възможно това, което хората на Запад говорят, това, за което се пишат книги, да стане част от нашето ежедневие и да даде тези резултати, които е възможно да получим. Работейки заедно на различни нива, като менеджери в компании, като HR специалисти, като проектни менеджери, ние искаме да променим системата за управление в компаниите си, от това да излезем от контролният модел и да дадем тази свобода, инициативност на всеки един участващ в създаването на продукта, да предлага и да развива самият продукт съобразно очакванията и желанията на тези, които го потребяват. Именно в това е нашият фокус и повода на нашата среща и повода на развитието, което работим, е именно в това да намерим начина, по който да го направим реално. От теорията да минем към практиката и да приложим тези неща за по-добри резултати.
А какво предстои в близките месеци? Какви са вашите бъдещи планове? Това, което предстои в близките месеци, е да приложим идеите ни за нова организация на мениджмънт първо в организацията. Като започнахме с това, че организацията има двама председатели, съпредседатели, защото предимствата на единия, съчетани с предимствата на другия, дават един невероятен тим, който може да промени нещата. Второто, което направихме, е да дефинираме ясно ролята на управляващият орган като координатор и източник на ресурси за останалата част от организацията, а не на управляващ. Започнахме формиране на работни групи от различни членове на организацията, които имат свободна енергия и ресурс да направят нещо добро и сами избират в какво да се включат и в каква инициатива да се включат. Така обявихме, че искаме да направим сайт на организацията и вместо по стандартният управленски метод да организираме конкурс, да изберем изпълнител или да назначим 3 човека, които да го направят, ние предложихме на аудиторията от асоциацията, който има идеи да ги сподели, и така се формира една работна група съвсем спонтанно от дизайнери, системни администратори и хора, които са ангажирани със съдържанието и започнаха да работят без никакво участие от наша страна като управленски натиск. Убеден съм, че продукта, който скоро ще можем да споделим с всички, е именно един сайт, създаден по нов начин. Заради това той ще бъде доста по-богат и по-интересен, отколкото създаден от един човек като инициатива. Започваме формирането и на работни групи, които да определят следващите стъпки на асоциацията, защото това отново е колективно решение, като идеята ни е да имаме поне на 3 до 6 месеца среща, на която да обсъждаме идеите, които вълнуват всички и да споделяме опита. Като първата такава среща вероятно ще бъде през октомври, на която се надяваме да участват и хора от централата на организацията в Швейцария, за което Таня ще разкаже по-подробно. Да, всъщност много се вълнуваме, защото дойде идеята да организираме СТУС събитие международно в България през есента, на което да се съберат хора не само от България, но и от други държави. Вече имаме подкрепата на централата в Швейцария, на един от стусианците, както се наричат, един от основателите на СТУС, Джон Стайв. Но още по-интересно е, че ни подкрепя и Стив Денинг, който е един от нашите гурута. Той е автор на наистина много визионерска книга за новите подходи в мениджмънта, Leader's Guide to Radical Management. И там в нея той много добре обяснява първо защо е необходим този нов метод и второ принципите му. Стив Денинг ни предложи като тема на този форум, всъщност ние чакаме в момента да уточним датите за това събитие с него, затова още не можем да ги дадем, но ни предложи нашето събитие да предшества едно огромно и много важно събитие в световен мащаб за мениджмънта, така нареченият Дракар форум, който ще се състои в средата на ноември в Виена. Този Дракар форум, той се провежда всяка година от 2009 година насам, но тази година се счита за особено важен, и исторически даже, тъй като се счита, че точно е достигната повратната точка, че досегашните методи на мениджмънт, за които говорихме, традиционните, водят до непрекъснато намаляване на просперитета не само на фирмите, но и на държавите като цяло. И се счита, че е необходимо наистина да се тръгне в нова посока. И даже се очаква да се обяви манифест, насочен към целия мениджмънт свят. Стивън Денинг ни предложи нашето събитие да е предшестващо форума, да събере хора повече от Източна Европа и от други държави, хора, които не биха могли да отидат на Дракар форума, защото той наистина събере световни умове и световни гурута, като Гари Хамел, като Винит Наяр, хора, които декана на Харвард Бизнес Скул, хора, които наистина определят визията за мениджмънта в света, но пък е и много скъп, така че не всеки би могъл да си позволи да отиде на него. Така че идеята е ние да направим едно по-малко събитие, но да дадем нашето мнение, нашата идея, как трябва да се промени мениджмънта, как трябва да тръгнат нещата в тази посока. И чрез Стивън Денинг, който ще води един от панелите на Дракар форум, и който точно панела за иновативен мениджмънт на 21 век,
чрез него всъщност да предадем нашето послание. Така че това, което ще създадем като в резултат на двудневна среща, и това наистина много вълнуващо да имаме място в, надяваме се, световната история на мениджмънта, защото се очаква, че това нещо ще бъде много широко отразено в медиите. Вече Financial Times е медиен партньор на Дракар форум, така че предполагам, че мениджърите в света ще се усетят, че наистина нещо се случва, не само разни хора или академични личности си говорят. Наистина става въпрос за нещо сериозно и много, много необходимо. Времената са трудни. В заключение, какво бихте посъветвали българските мениджъри в светлината на казаното до сега? Нашата идея не е да бъдем в ролята на строителите, които казват кое къде да се сложи, а в ролята на градинарите на практика, които само помагат на растението да даде тези плодове, които би могло да даде, като за целта просто му осигуряват нужните ресурси. А нужните ресурси са знания, умения и малко кураж. Таня, Павел, аз искам да ви благодаря за интересната дискусия и това, че приехте моята покана и участвате в HR Cafe България. Надявам се отново да се срещнем и да говорим още по-подробно по тези интересни теми, за които тук накратко споменахме. Благодаря ви още един път и до нови срещи в HR Cafe България. И ние много ти благодарим. Наистина беше удоволствие за нас да направим този разговор. Надявам се да имаме възможност да споделим още нови неща, които се случват скоро.